Здравейте! Продължаваме серията с видеа за маркетинг в Малайзия. Следващото правило – използвайте силата на влияние. Прилагайте маркетингови стратегии за влияние. Искате ли да направите голям фурор на малайзийския пазар? Инфлуенсърският маркетинг е правилният начин. Малайзийските потребители стават все по-склонни към риска, разчитайки на влиятелни лица и препоръки от уста на уста, за да вземат своите решения за покупка. Но не се притеснявайте, това е страхотна възможност за вашата марка да използва достъпни влиятелни лица, за да гарантира и генерира повече продажби чрез платформи на социални медии. Инфлуенсър маркетингът осигурява на потребителите усещане за увереност, тъй като инфлуенсърите вече са изградили доверие пред публиката си. Като си партирате с инфлуенсъри, можете да се докоснете до техните лоялни последователи и да разширите това доверие към вашата марка. Това е особено ефективно за достигане до млади малайзийци, които винаги търсят онлайн рецензии. Това, което отличава инфлуенсърите от другите поддръжници, е интимната връзка, която имат с техните последователи. Техните мнения имат голяма тежест и са много убедителни, когато става въпрос за препоръки за продукти. Инфлуенсърите обикновено не използват техники за трудно продаване, а вместо това дават честни отзиви за продуктите, което ги прави по-свързани и надежни. Днес социалните медии и клиентските отзиви са сред най-добрите източници за откриване на марката в Малайзия. Това прави инфлуенсър маркетинга още по-ефективен, тъй като се възползва популярността и обхвата на социалните медийни платформи. Така че, ако искате да окажете влияние в Малайзия, не пренебрегвайте силата на инфлуенсър маркетинг. Ако се нуждаете от помощта на местна агенция за влиятелен маркетинг, проверете списъците с най-добрите агенции в Малайзия. От екрана до дома. Възползвайте се от тенденциите в електронната търговия в Малайзия. Неотдавнашната глобална пандемия, съчетана с подобреното навлизане на смартфони в страната, подхранва растежа на електронната търговия в Малайзия, превръщайки я в силно конкурентен бизнес. Големи компании за електронна търговия, като Lazada, Zalora, Shopee, са вече установили се на малайзийския пазар, поставяйки еталон за онлайн пазаруване в страната. Местните потребители винаги търсят атрактивни сделки и сравняват цените в магазините и онлайн преди да направят покупка. И така. Какво мотивира малайзийците да пазаруват онлайн? Това са качествените продукти, ценовите предимства, продуктовата гама и наличието на отзиви. Това са някои от основните фактори. Сделките за ограничено време, безплатна доставка и удобство също са ключови фактори за вземане на решенията за покупка. В допълнение, приемането на електронни портфели прави безкасовите плащания и онлайн пазаруването още по-удобни, като допълнително стимулира икономиката на електронната търговия в Малайзия. Всъщност, Малайзийската цифрова икономическа корпорация, MDEC, обяви, че малайзийският пазар за електронна търговия ще продължи да доминира в Югоизточна Азия. Така че, ако искате да направите фурор на малайзийския пазар за електронна търговия, сега е моментът да действате. Като предлагате качествени продукти, атрактивни сделки и удобни опции за плащане, може да се включите в този бързо разрастващ се пазар и да издигнете бизнеса си до нови висоти. Ако искате да проведете маркетингова кампания в Малайзия, първо трябва да тествате условията и да видите дали маркетинговите стратегии, с които сте свикнали, са също така ефективни на този пазар. Важно е да поставите целите си, да проучите пазара си, да разгледате конкурентите си и да използвате интернет, по-специално социалните медии, влиятелните лица и електронната търговия. Ако това звучи като много работа, не се притеснявайте. Друг професионален съвет е да се свържете с местна маркетингова агенция в Малайзия, която може да ви помогне да стартирате бързо кампанията си. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!